Нека да ми живе. Не само, че е само в града и е просто никакво автошествие. Ако съберем колона от 400-500 автомобила, според вас как ще изтече цялата колона да направи шествие? Всеко кръстовище е блокирано от жандармерия. В момента има повече жандармерия и полиция в града, отколкото протестиращи, както виждам. Пак ме навява идеята, че може би и те искат да протестират, но ги е страх да си кажат. Социално равенство в България. Равенство на първо място. Цените да бъдат изравнени с заплащанията. При 560 лева новата минимална работна заплата, която е планирана, абсолютно никакво равенство няма. Реално погледнато продължаваме източването на спестяванията на хората, които даже работят някакви в чужбина. Все пак вчера беше празник, да не забравяме, и предполагам, че се съберат хора на малко по-късен етап. Началният час се обявени 11.30 все пак. Предния път в социалните мрежи имаше объркване и беше 11 часа. Хората имат едни напълно реални и справедливи искания. Да искаш по-добър живот не е престъпление. Да искаш нормални цени на горивата, когато гледаш, че цяла Европа скача срещу това нещо, не е ненормално искане. Ненормално е да струпаш полиция и жандармерия срещу справедливите искания на хората. Това е ненормално. Ами нашия протест не е масовка, защото всеки си е отделил от личното време, дошъл е кой с... Ето сега, тук като ги снимате колите, ети Мерцедес, ети Опел, ети БМВ, ети е там, нали, неко Опелче, което е за 1000 лева. Това са различни хора. А проблема е един и същи. Проблема с горивата засяга както обикновения човек, така и... Казваш, че на дизела не падна горивото много, защото се кара най-масово. Естествено. И това може да се провери много лесно. А дизела е вторичен продукт при производството на горива с петрол. Социална справедливост. Социално... Вижте, това, което става в България, това в света го няма. Така че при всички положения народа трябва да се дигне, да ги смешка един път завинаги и никога тази мафиотска структура ГЕРБ да не бъде на власт. Това е в центъра на страната. Аз обаче ще контрирам, ще се направя на лошия. Преди около месец премиера каза, че България никога не е била в по-добра кондиция. Какво значи кондиция? В чия глава вижда той тази кондиция? В неговата собствена? Или в народа, който страда, който рови в кофите? Ежедневно виждам хора, които роват в кофите, за да намерят все пак, дето се казва, един залък хляб, за да може да оцелее. Това ли е кондицията на Бойко Борисов? Ако е това, благодарим за тая кондиция. Ние искаме свобода, искаме равенство, искаме много неща, които в България няма как да се случат, ако те са на вас. Хората, които искат да си тръгнат в момента, как да го направят, след като е заварден целият град? Не е ли глупаво, господа началници? Извинявам се, че така ви питам, обаче ето кущо протестиращи ми казаха, че искат да си ходят, а навсякъде е бъкано с жандармерия и е завардено всичко. Видяхме го този номер на Петрич, как се завардват градовете. Трябва ли да става по този начин? Какъв е вашия проблем? Проблема е, че нагоре има хора и ги е страх да излязат, да си тръгнат. Ами защото има спирани автомобили, а сега дойдоха други хора, които са спирани там. За проверка и са питани дали идват на протеста. Спирани си, проверяват ги и са освободени. Защо питат дали идват на протеста? Не е редно това да се прави. Как да не е редно? Значи това е репресия, която се налага допълнително. Какво нарушаваме в момента? Абграбада как да влез? Сега си не Абграбада. През Руско! Нека една минута и половина, за да може да правим.
после не ми ограничават правата. Защо трябва да си тръгна натам, като живея натам? И защо е временно спряно тук движението, като преди съм минал и не беше спряно? Е, това не мога да разбера в момента. Искаме морал в политиката! Ние сме бъдещето! Младите хора на България трябва да управляват! Не старите и мъдрите! Младите и новите лица! Не слагаме край. Тук обаче ни е забранено да минеме сега на където и да било, защото ние не сме български граждани и нямаме права. И как така да ни е забранено? В смисъл? Еми, мини, айде да те видя! Аз добре, искам ние сме, натам. Да? Ма ние сме много повече с полицай. Аз искам натам, обаче не ми разрешат. Посока, където и да тръгнем за Грамада или за някъде близките села, откъдето сме дошли, не може. Български граждани, никой няма право да ни забранява да протестираме. Това е наше конституционно право. Като живява в Струмско, трябва ли да идва до София, за да стигна в Струмско? София? Ама Юзо е на 3 км нагоре. Има предвидено това. А горивата са скъпи, за да въртим излишно. Защо? Добре, след като няма протест, какво е мероприятието в момента, мисля, което изпълнява полицията? Мисля, че чухте и ние, че сложих край. Бога, бе. Протеста приключи. По алтернативните маршрути гражданите могат да кажат. Ама кои са алтернативните маршрути? През Юзото. През Димитър Слонски и така нататък. Ама защо ние? Сте заявили вие. Ама аз го прекратих. Това е свършено. Това е свършено. Това отпада на необходимостта, тъй като тук може да възникне инцидент. Ама другите коли си минават натам. Ние защо не можем да минем? Тук в момента вие сте участници в това шествие. Ама аз които ще управляват тази държава. Казаха, че трябвало задължително да си обикаваме по маршрутите, след като ние не желаем това. Мога ли да знам, може ли да бъде освободено свободното движение? В момента се намираме точно до хипермаркет Зора на Стамбулийски и Димитър Солунски. Обявихме на протеста, тъй като няма какво да правим повече на Юзото. И в един момент ми казват, че вече не можем да ходим къде си искаме, а трябва задължително да стигнем обратно до Юзото. Че там имало алтернативен маршрут за мероприятие, което ние сме обявили за свършено. В принцип, да, ще има насрочени и други протести, няма да се ограничим само с този. Продължаваме и няма да се отказваме по никакъв начин.